Винаги миролюбив, моят народ днес копнее за своя културен и икономически напредък. В това направление нищо не бива да спъва България, нищо не трябва да пречи на преуспяването й. Такова е желанието на народа ни, такава е неговата воля, да бъде според както той иска. Българският народ и държавният му глава не могат освен еднакво да мислят и едно да желаят. Фактически независима, държавата ми се спъва в своя нормален и спокоен развой от едни вериги с формалното разкъсване на които ще се отстрани и настаналото охлаждение между България и Турция. Въодушевен от това свято дело и за да отговоря на държавните нужди и народното желание, с благословението на Всевишния провъзгласявам съединената на 6 септември 1885 година България за независимо царство и заедно с народа си дълбоко вярваме, че този ни акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! 22 септември 1908 година. В Старопрестолно Търново, в препълнената с народ историческа църква Свети 40 мъченици, княз Фердинанд провъзгласява българската национална независимост. Малко по-късно манифестът за независимостта е прочетен и на Царевец, сред руините, където някога са били дворците на българските царе. Там търновчани са издигнали голям сноп от пръчки, символизиращ снопа на хан Кубрат, с който той даде пример на своя народ за силата на единството. Провъзгласяването на независимостта слага край на 30-годишният формален василитет, в който страната ни се намира по силата на Берлинския конгрес от 1878. В продължение на 3 десетилетия от освобождението до 1908, макар и свободна, юридически България е княжество, подчинено на султана. Тя е обременена от тежките клаузи да плаща васален данък на Османската империя, да поема изплащането на част от турските държавни дългове. Като васална държава, България няма пълноправни дипломатически представителства зад границата. Нашите дипломати имали по-ниска категория от представителите на независимите държави. През този 30 годишен период българският владетел има също васален статут от гледна точка на Османската империя. Макар и формално, той носил титлата адютант от главната квартира на султана и валия, т.е. управител на Източна Румелия. Обявената в Търново независимост на 22 септември 1908 година заличава и последните следи на васалното положение на България спрямо султана. Юридически е затвърдено съединението на княжеството Източна Румелия от 1885. Страната ни се превръща в единна и суверенна държава. С актът на независимостта се отваря път и за отстояване на националните ни интереси в намиращите се все още под робство Вардарска Македония и Беломорска Тракия. Независима България трябвало да осъществи очакваното от 30 години пълно национално освобождение и обединение на българския народ. Затова българският владетел приема титлата цар на българите, т.е. цар на всички българи в и извън тогавашните граници на България. При веста за обявяване на независимостта, останалите извън майката родина българи се присъединяват към голямата радост на нацията ни, поздравявайки се с думите: „Честито ни царство!“